И между другото, щях да пропусна. Това трябваше да почна. Днеска разбрах, че от две партии някой ли нападнал Асен Василев в център. Абсолютно. Първия миг си помислих, че е Делян Добрев и ми се изправи косата. Но без шега. Това е недопустимо и го осъждам категорично. Все пак политиката е професия. Политиката, а ние вече станахме, за съжаление, професионални политици, е борба на идеи, на политики, на опоненства. Как е възможно 21 век, но те стая насадена омраза, това предизвикват. И тая омраза в народа трябва да бъде, Андрей Новаков, неочаквано за мен. Вместо там по-горещи Благоевград, да каже война, бой, той каза, трябва да сложиме край на тая омраза и да живееме в мир. Ние трябва първи да подадем ръка на всички.